така, къде те чекай. Ама аз не си нося други дрехи, за да не си чакаш други дрехи. Аз отдолу са ми покъси гащи, де. Ще пръска ли много това? Да. Направо изхвърча като такова. Чай да не падна. На коя страна трябва да го свия? Някой трябва да ги прибутат, те не. Аз ще влезна само това. Даде фира. О, ще седи. Нека по-вътре ги бутай. Да, така. Да, колко риба. Охо. Как ви стреля? Кой още много? Да не видиш ти през дупката, царе! Теле, питай ги малко ти службе. Ще го надава ти. Ни фърля мурите такава, Щом няма. Да, умрел малко. Която умряла ни я фърле. Ще се видят и какви ще са жертвите. То няма начин да няма жертви. Ох. Кой бе? Кой е чебут? Има много риба още, бе. Около 20. Един в краката. Да. Те тия са ушематани, бе. Я, стой. Айде. Хоп. Молем. Мали. Трофеен направо. По-леко, бе. Не е толкова грубо, бе. Не е толкова грубо. Не иска се, бе. Един има дал фира, втори даде фира. Не. Тия по-добре ги издай докато същото, което си. Ценно да си ги опрася. Айде, амура директно. Буф. Колко бе хубаво дете. Не може сега. Хората пак много едри рибки дадат. Има ли се, дай се, какво няма. Абе, ако има 10% смъртност е добре. Другото. Малко се държи. Това е здал багаж. Това няма да го бъде. Това чието за какво се пърга вода? Дезинфектант. Цено виж, ако има някой свестен, го покажи малко да го видим. Те, това е друго.
Покажи, ако има някой голям бе. О, ги фръли. Някой едър. Некой свестен, ако има се покажи с него. Мина, дръж още един умръл. Дай го тук, аз ще го взема. Покажи се, викам, ако има някой Матай го свестен, го покажи за секунда само и пак ще си го пусти. Запорвам, свършиха ли си? Съм мен. Еш, повече съм лопни.